Председателят на ДПС Ново начало Делян Пеевски описа четвъртия опит за избор на председател на Народното събрание като, цитирам, нещастие. Той призова да се ходи по-бързо на избори, въпреки че бе категоричен, че тези са били абсолютно легитимни. Човека, който поклони се контрабандата на митниците с пуделите, който ограби България да бъде председател и да стане премиер. Битката вътре е за служебен премиер, колеги. Ама айде да го решават и да вървиме на избори. Разбрахме, ако има избори, че ДПС Ново начало ще ги спечели. Това чухме вътре от тях. Айде, колеги, що толкова се плашат от тези избори? Нека да вървим и хората да изберат ясно управление в името на хората. Това вътре е нещастие. Ако изберат нас, ние ще поемем отговорност да управляваме. Абсолютно са легитимни изборите. Тези, които ги оспорват, защо са да тука? Защо са като не е легитимно? Да стават и да отиваме на избори.